Следва Алиса в приказната страна на сладкарството по Disney Junior. Железният човек и невероятните му приятели. Нов сериал. Скоро по Disney Junior. Здравей, Кингстън! Да, беше забавно. Сложи си името и си ти. Клуба на Мики Маус е още по-весело. Ще видиш. С повече страхотни приключения. С повече забавни игри. И с нов помощник, винаги готов да ви подаде ръка. Любимата ви банда ви очаква. Да се забавляваме в клуба на Мики Маус Плюс. Специална премиера. Събота и неделя от 11:30 часа по Disney Junior. Време е за Алиса в приказната страна на сладкарството по Disney Junior.